Тук тачи. Ама, Назаре ли, чакай. Да, снима по него. И снима? Аз викам, че в солта такова правиш. Чакай. О! И сме се подготвили много. Опа, нямка. Опа, видиш? Опа, качите. Малко. Къде въртим тука? Няма хваща така, да. Да, бе. Цел е в кадър. Това полева деца. What? Малко да го шашне, да се гледа след си. Здрасти, баби, лели, качи. Били баби. Да. Ай, алоха. Кажи на друг език. Малко нагоре. Опа. Едно време фотоапаратите не са ги правили летящи и са ги правили с ремък. С време трябва да измислят някакви летящи. Браво, момче.